Джулия Нойман е заявена за обръч бухалки и лента. Всъщност Джулия и Дина играят за многобой. Рина Миронска ще играе топка и бухалки. За Тереза Станкова оценка 28,9. Още две групи квалификационни има, след като завърши тази. Стана дума в началото на първото ни предаване. Сериозно присъствие, 40 държави са представени, 203 са жените, общо с ансамблите, разбира се. Никола Новакова, втората чехкиня. Елегантна гимнастичка с много добри търкалини започна съчетанието. След изпускането обаче видяхме в желанието си да догони музиката и по-бързо да продължи. Не се получиха някои движения. Ето тук на скоковете доста тежко приземяване на последния, като че ли се изпързаля в желанието си.